Приличаш на човешки стълб. Беше тихо в нашите сърца, беше тихо, очите притворени и стояхме с тъжни лица и се вслушвахме спомена, но дочувахме само една. Пак лети нощта, тихо тъгуваме аз и ти. Над морето изгрява деня и блестят върховете на мачтите. Алемо! Когато мама ти бълнувала, когато си отива, ще те търся, ще те чакам, ще те чувствам, ще те търся винаги край себе си. Много ми е трудно да разбера как искам да правя клиповете, които правя, защото искам да не говоря по време на тях, понеже имат всичко нужно и ми харесва красотата на статичния кадър, но и искам да споделя какво ми се е случило през този ден. Искам наистина да си поговоря. Затова ще го направя сега. След като са свършили кадрите, без въобще да ми пука кой ще остане и кой не. Защото в крайна сметка това не го правим за зрителите, а го правим за себе си. Диди. Изключително много ми харесва календара, който имам.
Имам го за трета поредна година. Подарък за Коледа за всяка година. И е пълен с различни 12 илюстрации за всеки месец от илюстраторката Мила Лозанова. Българка е. И за всеки месец има различна интересна картинка, която е свързана по някакъв начин с месеца. И това, което обичам да правя, е да чакам всеки месец да настъпи, за да видя следващата картинка. Тоест за настоящия месец. И така изключително много имам желание да дойде следващия месец. Този влог го правя в 23:38. В неделя вечер. Имах абсолютно страхотен ден. Беше просто невероятен. Перфектната неделя. Ползотворна. Продуктивна. Събудих се рано сутринта. Беше ми много трудно цяла седмица да се събуждам рано. Но пък днес успях и беше страхотно. След което ходих на годишен технически преглед за колата. Мина добре. Имам категория 4, което си мислех, че значи най-лошата категория, но всъщност прочетох в нашия източник ChatGPT и той ми сподели, че всъщност това е най-добрата категория за емисии. След което имаше матч от 10:30, невероятен тенис матч. С Деси го гледахме. Беше много хубаво. Нели се присъедини при нас малко по-късно. И беше много уютно. Страхотен ден. След това уюта се допълни от баницата, която направи Деси. Беше изключително богата плънката и много ми хареса. Перфектният баланс между коричка, плънка и тава, защото то няма друго в баницата. След това отидахме да тренираме с Милчо сквош. Много ми харесва сквоша, понеже е едновременно някак интензивен. Трябва да бягаш, но не е само бягане. Имаш топче, което го прави комплексно и имаш мисъл как да направиш тактиката добра, така и че опонента ти да не може да те победи, да не може да ти предвиди хода. Много ми харесва и много се забавлявам. И също така е някакъв вид терапия, защото можеш да блъскаш колкото искаш силно в стена. Доста добре се усеща за неделя. Много ми харесва. Миналия път имах проблеми с сервиза. Не влизаше особено, но пък днес по-добре ми се получаваха нещата. Нелката е страхотен партньор. Много добре ми помага с всичко. И ме забавлява винаги. Друго какво искам да споделя? Да. Днес валя много сняг. И много искам следващия уикенд да ходим някъде да караме сноуборд и да сивам там. После се прибрах и реших, че искам да си направя магнитна дъска за магнити от ламарина. Исках да я сложа в една рамка, която ми е 90x60. Премерих я и също така искам да си направя една лампа, която е от телена мрежа и не можех да намеря никъде на женския пазар. В събота бях там и търсих и не успях да намеря. Та
реших, че ще ходя в практики, за да намеря нещата, които ми трябват. А, честно казано, имаше такава точния размер 90 на 60 ламарина, но беше 50 лева и реших, че е малко прекалено за нещо, което буквално мога и да ползвам ходилник. Но аз заради това намерих компромисен вариант и взех 2 по-малки парчета с по-тънка ламарина. И най-якото успях да намеря телена мрежа. Споделих на Нели за идеята ми за лампата. Майка има магазин за лампи и тя ще ми съдейства да направим заедно връзката, сетването. След това се прибрах отново, но не се прибрах отново. Бях казала на Нели, че ще й дам от баницата, обаче бях забравила за това нещо и не й го дадах, когато отидахме на скош. И това реших, че ще приготвя баничка и ще взема сушил рис, понеже си говорихме, че искаме да си направим покебол. И отидах да ги изненадам в Нели. Те бяха с цвети, учиха. И направих някъде на 60% аз покебола. Направихме ориза. Купих такъв оцет. Суши оцет, за да може да стане липкав. Нели ме научи как да правя краставичката и яйцето. Краставичката на лентички с белачка. А яйцето вареното го потапяме в соев сос. Беше невероятно. Направихме се го с също така авокадо и рибатон. Рибатон я смесихме с малко крема сирене и майонезка. Беше просто божествено. Божествено беше като хапванка. Да, след това се вибрах и се изкъпах. Имах желание да говоря за мотивацията в този влог, но ще го оставя за следващия, защото искам нагледно да покажа какво значи мотивация. Според мен, понеже според много други хора и написаното където има, смятам, че е малко по-различно моето мнение. Кратко казано, според Уикипедия, да кажем, мотивация означава мотивацията идва първо, след което идва действието, а според мен действието е първо, след което идва мотивацията. Тези дни, 2 конкретно, уикенда, се чувствах интересно и бих казала само позитивно, даже обратното. Съжалявам за всичките прозяванки. Ако са над 5, се извинявам още веднъж. И супер много се радвам, че ми е изключително голямо удоволствие да правя това. Много съм благодарна за живота, който имам и нямам търпение да го приключа, за да чета Марк Аврелий. Той тип, не знам откъде се е родил и как и какво е станало, но е излязъл невероятно читав! Лека нощ, приятели! Надявам се да имате страхотна седмица
Надявам се да сте щастливи. Всичко зависи от нас. Та-ра-да-дам. И за финал, ам, когато искаш нещо много силно, то се случва. Ако не се случва, не го искаш прекалено силно.